Здравейте! Тук е Рос и сега ще ви направя ревю на тази каляска на принцеса Twilight Sparkle от серията Малкото пони магията на Сладурският белек. Тази каляска идва с 4 висулки, с които идват и понитата от серията, и също с принцеса Twilight Sparkle, но аз купих само каляската и тази принцеса Twilight Sparkle е по-късен модел. И тя е от серията Откри Елкуестрия, на която съм направил ревю отделно. Ето как изглежда каляската. Тя е като един кръг с дъно. Цялата е в лилаво и предната врата може да се отваря. От другата страна не се отваря нищо. Има две колела с гуми в жълто и самите джанти са като звездички в розово, като Сладурския белек на Twilight. Отгоре има тази като въртележка, на която могат да се закачат висулките. И ето как изглеждат те. Едната висулка е ето тази. Тя е като корона в синьо. Другата висулка е тази книжка в бледо лилаво с звездичка. И третата висулка е ето тази звезда, която е в жълто. Каляската отзад изглежда ето така. И има ето тази звезда и две сърчица тук. Също отгоре две сърчица и звездичка отдолу. Има и като малък багажник, на който може да се сложи нещо. А ето тук отпред е отворено пространство. И тези маниста могат да се вземат и да се слагат на различни места из каляската. И колелата й се въртят. Каляската идва с едно пони, но също така може да събере 3 понита отвътре и 4, ако сложите едно в багажника. Надявам се това ревю да ви е харесало и за още ревюта на Малкото пони може да посетите канала ми.